Добре дошли на този бил международен фестивал, който го правим периодично и за радост е в тази зала. Пред вас се намира групата Клуба за поезия и музика Света София, вяра, надежда и любов при читалище Райко Алексиев в 1947 година, заедно с вокално-инструментална група Усмивка. Нашата програма ще започне с изпълнение песента "Къде си вярната и любов" народна.